И здравейте хора, днес ще играм на EFC 25. Тук ще изиграем няколко мача, да видите колко съм слаб. И ще... И то не мога да се прави, да съм да се играе. Така че направо да започваме. Ще изиграем няколко мача, да бием няколко опонента. Да ви покажа колко съм добър и колко съм слаб. Грека в отбора има, само атаката му е хубава. 101, 9-7, 9-7. Моето 9-9, 101 и 9-8. Ще го смърва това. Но атаката му е много добра. Стойчков, Баджо, Диаби. Не е за подценяване. Никой опонент не е за подценяване тук. Къде подаде там, бе? Ап. Ей, добре вкараме. 1-0. Много е бърз, не мога да го фана. Това картата колко струва? Не знам. По късмет ми вкара. По късмет успя. Ми вкара. И са пак с него. И този път няма да стане. Еми, то няма на кой се подаде. Блага, не ме се намерил. Какъв пропуск на опонента и какво грешка от моя страна? Две грешки. И за мен и за опонента. По една. И за малко. Да. 1-0 за него. Lucky goal. На 30. Не. Това е честно. За малко да ме вкараме, но по късмет не можахме. Късмета е на негова страна и как топката останах много не знам. И не. Много е вързан това. Да. Тича и не. И се сети, че е засада. Това си беше засада, ама съдята е леко слаб да го види.
Нямаш време. Бимах късметийско с 1-0. Иначе ще да го бие, бати късметията. Късмет ме би. Ще изиграем още един. Това дяби не съм го виждал преди. Пак много е по късмет. Цялата ми игра беше късмет. Слаб опонент. Не знам как е стигнал до тук. Леверкузен. Кузен, това ще мога да го бием. Много хубаво отпоръча имаме. Ей, как се измъкна? Ау, ау. Ау, не! Накрая не можа да завърши. Планета се кефи. Какво става, вече? Не бутна ритнем топката. Ние не можем да си подадем мяч. О, града. И за малко гол. Сега ако да доспам. Добре. Май за малко. Това ще се грешка, ще да направя. И се сети, бат. Бати боталник. И 0-0. Disrespect. Приятно ли е? Я си гледа работата. В момента игра много близко. Фанговете. Оп, добре. Това нямаше кой да засечне там. Ще бягат от топката. И какво спасяване. За малко. Хайде кака! Какъв хубав гол. Гадно. Гледай се работата. Гледай се работата. Не, съвсем дифузно. Добре. Никакъв шанс за вратаря да хване това.
Или не? Добре, оцеляхме тук. Оцеляхме. И за засада, знаех си, че е засада. Затова подадох. За мен. Това много се бута той. Груп футбол игра, Оп! И две продължения. Айде, честито. 1-0. Ай, лека нощ. Не ми показвай палци надолу. Гледай си работата. Приеми загубата. Това ще е от днескашния епизод. Ето го отбора. Сме го и отбора. Давайте съвети как мога да го променя. И до следващия епизод.